Уважаеми зрители, днешните принцеси са менте. Не останаха истински селенки за обичане. Тази и още много мъдрости научих от последните истински останали мъже. Дядо Любен, дядо Ицени и дядо Къцен. Надори! От тези празници толкова са ми отаняли гащите, че мога да седна върху монета и да кажа дали е жи или тора. Развалиха ги тези гащи и тези празници. Добре, напоследък бабата е доста студена. Какво да правя? Погребвай. Между другото, Любене, дюкянът ти е разкопчан. Знам. И що ходиш така, бе? Защото ме боли един мадрец. Това пък какво стои, бе? Всички викат, извади го, докато е време. И чакам да стане време. Чакай, бе! Ей, няма да пипаш там. Не за мадреца ти казват хората. Не за тот мадрец. Ей, веднага, бе! Аз да ви се оплача. Сутрин първо го вдигам. После вечер го свалям. Дигам го сутрин. Свалям го вечер. Писа ми тая игра с кръвното. Не е като едно време. Гледам днешните филми как родителите чукат на детската стая и чакат позволение да влязат. Боже, едно време майка им влизаше като Геде Боб, с шут на вратата, предно кълбо, събаряше на земята, притърсваше цялата стая за цигари и това е разбираш. Вече ли ги бият децата? Помня едно време майка ми като казваше: ела тук, няма да те бия. Още имам нощи напекавани от това, дето не ме би. На мен възрастта не ми пречи. Даже ставам по-силен. Торбите в магазина ми стават все по-леки, защото... Не, като едно време. По бай точно време взимахме по 300 лева и имахме по 3 любовници. Сега взимаме 300 лева, 3 кредита и 3 години неплатени сметки. Сега много крадат. При точно време не се крадеше ич. Айде, а нафтата в гаража, Това не беше кражба. Вземахме си, защото имаше много. Обай точно време в училище даже охрана нямаше, бе. Спомняте се. Значи тая лелката с дървото и парцала беше достатъчна. Добре, разказвал ли са ви как ме отвлякаха извън земя? Не. Разказах им за живота на пенсионера в България. 3 часа плакаха горките, платиха ми тока, парното, водата и ме пуснаха. Много лъжеш, бе, Къцене, бе. Едно време не лъжеше толкова. Едно време и жена ми беше голяма готвачка. Манчите, които правеше, направо се топяха в устата. Щеше да е по-добре да се научи да ги размразява преди това. И цене. Като спомена жена ти, тя кога ще се връща от Павел Ваня, бе? Тебе какво те интересува моята жена? Скъпа жена, кога се връща от Павел Баня? Айде сега, скъпа жена. Жена, която всички я салят с една ракийка, скъпа ли е? Аз ви кажа една ракийка, сега да ми почват разпастуни. Чакайте, Любен се шегува. Понякога правеше и промоции. Без ракийка. Неблагодарници мръсни! Сега ще ви направя една промоция, ще ви шумам с бастуна без пари.